to unášili ešte? Hajde, hajde, hajde. Kde ostal preč? Tak. Dawaj, dawaj, dawaj na górę, dawaj. O, jedin w lewo, jedin w lewo, jedin w lewo. O, pobity, ja. Ubij chłopcy, jedin. Minął na pistolet. Na jedinicę minąłeś. Hop, dawaj. Ale jedin smen. Един да дойде, един да дойде, айде. Давай, аз пада. Дясно само си пъти. Идвам и аз. Аре, пари, идвай. Стълби. Аз пазя стълби. Аз пазя стълби. Избягай.
knap. A vidíš, v tom se žili. Ale teď je dveře zabrali? Ne, jsi to možná jedinečně bez dolníky. Ne. Na bez dolníky, jo. Na nulu i na minus jedno, na automatičné, na druhé na jedinečná strava. Да, разбрах го по трудния начин аз. Да, ами между другото момчета, дете убил, се извинява, казва, да, ма ще видя. За какво, кога? То дете убил третия етаж. Аха, нещо, споко. Да. Кога? А. А кой я взе? Не знам. Да се надяваме, че сме ние. Да. Ей, човече, какво е станало, бе? Аз съм снимал на Steam, ще ужас. Да, бе, и тук съм снимал. Ужас, човече. Ха-ха-ха-ха.